Това беше уникално. Чакай, това беше уникално, човек. Не съм виждал такова нещо. Трябва да правя цензура, така че. Не го удари, бе, каша го. Дай на барата, не знам, защо си викнала, човече? Аз бях с Аз там желание съм бароец. Чакай, ще отивам с моето коло. Не с моето коло. Ко стана, бе? Изгнили, бе? Ти гуми няма. Добре, 4. Абе, кажи го ударил. Удари го гуля, бе. Абе, не го ударил. Сега трябва да види. Кой е? Това му каруди ли, бе? Бега с това от тук, че. С тази вана, бе, човек. Само го пълна с вода, почва да се къпа. Ама беше не е спал отгоре.